основен приоритет на дружеството е да запази здравето и живота на гражданите. Като за целта е създаден екип по израелски модел, който ръководя. Нашата работа е свързана с това да бъдем там, където хората се нуждаят от нас. Минути след като разбрахме за инцидента, наш представител веднага се отзова на мястото на трагедията, както и в големите столични болници, където се очакваше да бъдат транспортирани хората, за да можем да им помогнем да намерят информация на близките за състоянието на пострадалите, къде са настанени, какво е тяхното състояние още веднъж, да можем да заявим готовност с изплащане на суми за лечение в момента, в когато те наистина се нуждаят от помощ. Ако е необходимо да бъдат транспортирани до друго лечебно заведение, в тази връзка и в настоящия случай хеликоптера, с който разполага дружеството, беше в готовност. Поради тежката, наистина тежката ситуация, не можеше да се включи в тези първи минути след инцидента. Застрахователните обезщетения, каквито въпроси и запитвания отново постъпват на нашия горещ телефон. Съветът ни е да не бързат. В този първи момент все още няма яснота за причините за настъпване на застрахователното събитие. Застрахователна компания Lefins реагира преди да е получила информация за това какви са причините за настъпване на застрахователното събитие, тъй като приоритет, отново казваме, здравето и живота на ползвателите на застрахователна услуга. Нека да изчакат гражданите да се изяснят обстоятелствата, довели до настъпване на събитието. Имат достатъчно време, в което да предявят своите претенции. Дружеството ще бъде до тях. За целта е важно обаче да бъдем уведомени, което може да стане на нашия горещ специален телефон 0810-200, както и на телефон 08-99-99-34-19, на който наш представител ще отговори и ще може да им бъде полезен по най-добрия начин.